Тък му приключихме разходката из Капиновския манастир, но вместо да се върнем, с Ради продължихме. Ще трябва да го видим. Да. Спуснахме се надолу, за да разгледаме тази каменна конструкция в планината. Тя се намираше преди Стария римски мост и определено беше преди вододайната зона на язовир Йовковци. Внушителна конструкция, която остави от теб доста любопитство. След като прегледах записът, забелязах този евентуален вход. Но човек никога не може да бъде сигурен, докато сам не опита, предполагам. Спомням си как едва забелязах тези знаци, но се обърнах на време с камерата и успях да ги заснема. Първо забелязах числото 179, а след това и 511. Тук виждаме и този маркер, представляващ бяла линия и черна линия. Мисля, че сам по себе си той показва автентичност на информацията. Която е, че това вероятно не е просто туристическа маркировка, а геодезически знак. Което означава, че числата 179 и 511 най-вероятно са височини в метри над морското равнище. Подминахме тази локация и продължихме напред, а природата беше чудесна. Определено, когато можем, ще се върнем пак и този път ще караме до края.